И здравейте хора, в момента снимам и това е продание на два мои акаунта на League of Legends, 30 левел. Както виждате, че Митко е сменен, но съм заглушил. Компа малко се го щупих, няма му нищо, малко го щупих, тук направих салигах, направих много да не стревам. Компа го щупих. В смисъл, малко чупих компа, ма се е наред, нищо не съм правил. Имам Bulgarian Mafia Team, се казва нашия тим. И тук така имаме някакъв хора, някакъв мизерен тим и така картинките вече. Картинките вече са тази. Абе, уда работа. Тук имам вече Tekken Doll, ми е Diamond, както виждате, Gold и Platinum, и този акаунт го продавам за 500 сабскрайбера, другия за еди колко си пари. Даже може да кача клип за още един акаунт. Ако получа 100 сабскрайбера, ще дам безплатно, ще тегля, ще направя един giveaway на 30 левел акаунт с много неща. Смисъл, има скин на Израел, Пулсар Израел, и тук има Пулсар Израел, така че този акаунт го селвам само за 500 сабскрайбера, другия един ще го продам за 20 лева, пак другия, ако има, ще направя giveaway, ще пишете коментари отдолу и ето го, това ми е стария акаунт, това ми е сега, дето тук съм качвал, ама и че друга работа е, че тук повече геройчета, имам Мислор, Туне, имам Мордекайер, уда работа и просто продам. Нека влезем в другия акаунт.